Здравейте на всички! Отново сме в Боровец и отново сме с Ицо. Уху! Сега ще ви представим трасето Мачете, което започва ето от тук. Можете да го видите. То започва от разклонение на Need for Speed, което виждате ето тук отзад. Ние дойдохме по това трасе всъщност и Need for Speed продължава насам. Със сигурност ще видите още едно видео за трасето Need for Speed. Гледайте! Започваме. Слагаме каските, маските и потегляме. И така вече сме на колелата. Можем да започваме. Ицо, ти си. Трасето е Мачете. Има няколко промени по него от последните... От миналата година. Може да се кара много леко. Ето тук почват първите виражи. А ето тук отдясно е влизането от трасето на Том и Джери. Уху! То ще е в тези корени. Уху! Прахоляк! Ето тук се минава е така. Над корените, скача се, кара се само направо. Стигаме до скока от дънера. Лекичко го взимаме, скок. Продължаваме надолу. Трасето не е много дълго, но за сметка на това е много приятно за каране. Разпускащо. Ето тук има едно ново скокче, един трансфер, много приятен. Тук за малко да изпадна в трета глуха, но нищо, продължаваме надолу. Ето тук има още едно ново скокче. А тук този скок е леко променен, трябва да се внимава, ако не се го карали. Огледайте го преди това. И така, тук има пясък последния път, като минах се пребих между другото, така че внимавайте. Оп. И така вече навлизаме в долната по-спокойна част на трасето Мачете. И така, малко корени, още малко корени. Тук може да изберете колкото линии си искате, няма значение. И сега следва една много приятна част, където ако се влезе с повече скорост, може да се скочи ето така. И ето така, и ето така, уху! И се забиваш директно в корените. Тук Ицо ме подведе. Малко. Нищо. И така. Ето това е трасето Мачете. Много е приятно за каране. Спокойно. Ево, брато, благодаря ти. А с вас ще се видим следващия път тук в Боровец. Чао!